Зеленски идва и по още една причина у нас да договори реакторите от АЕЦ Белене за тяхна си АЕЦ, което е сигурно единствения ни шанс да минимализираме загубите за страната ни от този тотален енергиен провал. АЕЦ Белене е един от силно изразените българофобски проекти в новата ни история. Белене ни е донесъл загуби за повече от 5 милиарда лева през годините и точно 0 лева приходи. И тъй като централата е едва на 10% построена и проектът е размразяван неколкократно без успех, в момента оборудването там стои неизползвано, а за неговата поддръжка, както и това на цялата площадка на реакторите, плащаме цели 1,5 милиона годишно от нашите данъци. Ей тъй, 1,5 милиона годишно в казанчето. Това е пилон рожен и половина. Украина реално е единственият възможен купувач на това оборудване, а България единственият продавач.